Така. Всъщност, това, което ти правиш, аз ще се опитам да го обясня по най-простия начин, после ако има нещо, ще поправиш. Ти снимаш така, че понеже когато снимаш много отблизко, дълбочината на рязкост е много плитка и няма как да е цялото насекомо на фокус. Каквото и да е от толкова близко, няма как да е цялото на фокус. И правиш няколко кадъра, които да са различни части на фокус. Да. От кадъра. И после ги слагаш един за друг. Едва ли не? Общо и показваш само това, което е на фокус. Общо взето, да. Най-просто обяснено. Най-просто, да. Сега ще ви кажа точно колко е на тая снимка. Дълбочината на фокус е 15 микрона. Значи 1000 микрона е 1 мм. 1000 микрона е 1 мм. Да. Това е, значи трябва да направиш около 300 стъпки. Средно 200 мм за покриш. Нали? Тази мравка е малка. Нали? Това е обикновена мравка, не? Обикновена. Защото ние не сме ги виждали толкова отблизо, аз не мога да се представя какво е. Горе-долу, това е главата на мравка, нали? Да. Значи около милиметър голяма мравката. Нали, сега големината на главата. Някъде около милиметър и в момента виждаш 15 микрона. Това е само една снимка. Да, това е една снимка. И ти трябва да направиш общо... Почвам от началото, нали, до края колко ти излезат. Около средно излезат около 200 зависи. Да. Много зависи от колко е голям обекта, какъв обектив ползваш, защото всеки обектив има различно покритие, но горе-долу, колко ти е по-голямо увеличението, толкова е по-малка дълбочината на фокуса. Значи стига се до 1 микрон, до 2 микрона, там това са увеличения примерно 30 към 1, 20. Аз не работя чак такива. Най-много работя около 20 към 1. Нали, там стават, примерно само да снимаш окото на мравката ти около 30 към 1. Аз имам така снимка, но Нищо, ние ще влезем в профилите после. Да, там има интересни неща. Общо взето, това е. Почва се самия кадър от начало и колко ти излезе. Горе-долу, там са някакво около 200 снимки. Добре, сега моето разбиране искам да те питам нещо, което аз не мога да разбера. Ако ти е по-голям обекта, следователно по-малко са кадри. Ако е по-голям обекта, снимам с обектив, който прави по-големи стъпки. То е, примерно, някои кадри, после като разгледаме, там снимам през 40 микрона, то горе-долу пак толкова, 200. Да, значи всеки има зависимост. Горе-долу. Да. Колкото е по-малък обекта, толкова е по-малка стъпката, но ти покриваш по-малко разстояние. Нали? Да. Общо взето има зависимост. Разбрах. Общо взето тук цялата работа е, че нали, после трябва да стакваш, да обработваш, да ги събираш и там е пипкалото. На кой софтуер ги обработваш? Зерин Стакер. Как? Зерин. Добре, ще им прачиш ли някакъв линк да оставим хората, които искат да го ползват? Доста по-интуитивен и по-бърз е от Photoshop. Там дори не ти трябва мощна машина или... Защото на Photoshop, ако сложиш 200 кадъра, с когато и машина ще стане по-бавно. Photoshop е тежък. Ама той Photoshop е за много неща направен. Да, и това е специално за стакване е тежък. Нали? Дори панорамите ги прави трудно. Аз съм чувал, че даже хората, които снимат такива астрофотография, също ползват абсолютно, да, ползват друго. Да. Има там други, доста други софтуери, които са специално за... И Zerrin Stacker си е точно бърза, лека, удобна. Платена е, но по принцип върши чудесна работа. Да, то в крайна сметка вече всичко е платено. По-новите версии вече може да стакваш и сурови файлове и преди да ги обработиш, изплюват и DNG-то може да си ги обработиш. Различно. Как ти хареса? Да, разбрах. Според зависи какво си видял снимката. Това е всъщност един кадър от това стака. Е един кадър. А тук сега ще покажем. Това е вече, мисля, че тук са 200 кадъра. Финалния кадър е как всичко е на фокус. Абсолютно няма празно. Дори можеш да увеличиш. Колкото по-увеличаваш, толкова повече детайли се виждат още в които дори са незабележими. Преди да се зумно. Няма обектив, който да даде такава острота като обектив от микроскоп. Нали? Това е сниман с обектив от микроскоп. Обектив от микроскоп? Да, преди малко го мина, ако искаш го покажи. Да. Сега ще кажем. Чакай само да покажа. Ето това е. Това ли е? Това е едно руско обективче на около 40 години, но нали, старата оптика тя е за микроскоп, нали?
Колко е голямо това нещо? Защото на мен ми изглежда колко? Около 2 сантима е така. Мъничко е, много е малко. Колкото е на болче. Да, много е малко. Той доста е малък и отвора, през който пропуска и светлина, нали? Зато трябва много добро осветление. И защото минава после през макротубуси. И, нали, по принцип всеки такъв обектив си има специално отстояние от сензора. Той има 160 мм, ти дава 37 увеличение, той е написано там. 37, нали, там го дават с най-добро качество. Може да го бутнеш по-назад, малко дава повече аберации. Нали, не всички покриват, примерно този ни покрива full frame много добре. На кропка по-добре се държи. Нали, по-добре. Не с толкова голяма резолюция. Не с толкова, не покриват такива големи резолюции, примерно. Да. Има и по-скъпи обективи, които покриват, но... Ти с какви обективи снимаш, освен с този? Ами, имам още един, не съм ги показал, няма ги. Пак е микроскопски, той е Carl Zeiss. Той мисля, че беше немски, пак е стар на около 30 години. Той вече е много по-добре, защото покрива доста по-добре матрицата. Крайните, краищата на снимката и там наистина е остари по края. Особено през так. Значи много е важно при тези обективи, не всеки става. Когато е мазен по края, нали, и през така, брутално се разваля снимката. Зато трябва да ти супер остър обектива и по краищата. И те са 6-7 долу-горе, които покриват, нали, от такива по-ефтини, мога да си ги намериш по 100 евро. Къде мога да ги намериш тия обективи? Ами навсякъде в тези чуждите сайтове. Само да знаеш какво да търсиш. Да, в България вече почти ги няма трудно се намират, защото те са много стари и на западните сайтове може да си ги намериш на старо, нов няма да намериш. Примерно в eBay и такива сайтове. Да, със сигурност да ги има и не се знае, нали, вече каква е оптиката, те хващат много гъбички, надраскани. Да, трябва да е пазен да ги зависи през какъв човек е минал, но въпреки който иска, може да пробва. Има ефтини версии там по 30, нали, може да скупиш от нали, чисто нови, които пак ще вършат горе-долу същата работа. Ако някой иска да започне, нали, по някакъв начин да се опита да... Ами, къде се закача това нещо? Това се закача с адаптери, значи примерно това му е М20 резбата, оттам тръгва към М42 тубуси. Така. Тия тубуси отиват към М42, към белнет, който ти трябва, нали? Ти какво снимаш? Аз съм с Nikon. Да. И то си белнет с резба, както... разбрах, просто преходник, да. Да, преходник. Тия тубуси какво Ами те са тръби М42, завиваш си колко си искаш да си направиш дължината, нали... Разгубяваме се. В смисъл не е една точно 160, имам по 16 мм, 30 и си ги завивам колкото искам да се преценя какво отстояние да им даде обектива от сензора. Ясно, но общо взето със всеки обектив снимаш едно увеличение. Не го местиш примерно много назад или много напред, защото най-доброто като качество си на точно определено разстояние от сензора. Да, това, което си му пише и на него. Да. И примерно имам един, който е за малко по-голямо увеличение, имах един, който е за 10, за 20, но с времето ги продавах, защото повече почнах да снимам тези по-близки кадри 1 към 2, 2 към 1, там този диапазон 1 към 1. Да. Много се заребих по тези кадри и дори последната година, като замисля, имам 2-3 стака, всичко друго ми е единични кадри, пак са контролирана среда, но повечето такива... Какво представлява контрол? И аз сега, чакай, да тръгнем малко в посока на студиото. Сега хората тук си мислят, добре, откъде се фокусира с това нещо. Искам да покажем това, което си ми е пуснал, само да го намеря. Ето това. Да. Сега тук това ми е макрошейната. Там се вижда най-отзад микрометъра, с който правя, нали, точните премествания, точните стъпки, да. Да, точните стъпки. Те трябва да са, нали, определени според обектива. Там по предни позиция вижда, той има, тук слагам обекта, нали, тук е грубото наместване да го напасна. Къде е това тук? Тук някъде го глася. Тоест, просто съм показал. Тук отпред. Тази платформичка, тя върви нагоре, там има си едно колелце, което е месец нагоре. От тук я въртя на 360, нали, да мога точно да го наглася, както да е точно центрирано, както аз искам. И вече тук си грубото преместване напред-назад по тези оси. Да, финните снимки, там въртя, където е апарата, не го местя. Реално се мести апарата. Да. Той прави
С спусък ли снимаш? Ами с спусък, нали, има си автоматизирани купени такива, които нагласяш колко стъпки, колко снимки да направи, но те са много скъпи, безмислено е. Едно такова да го направиш, да ги заснемеш тези снимки, ти излизат някъде около 15 минути. Снимането не е трудно, по-трудно е гласенето, обработването. Техниката да си я набавиш. Техниката съм се набавил, сигурно не знам колко. Адаптери в България няма, търсиш ги чужбина. По AliExpress, да. Откъдето можеш да ги намериш, да. Отначало почнах, имах един приятел, Строгар ми направи, защото нямах, нали, не ми се чакаш един месец да пристигнат, ми ги направи, там едни по-грубички, по-тежки, но пак започнах от някъде. Дори първото ми макро, нали, когато се взех апарат, има едни такива пръстени за обръщане. Завинтваш за обектива за филтъра, който е резбата и оттам тръгва към белонет. Когато го обърнеш примерно 18-105 имах тогава на Никон Китов, като го обърнеш обратно, ти дава някакво 5, колкото е по-прибран, примерно към 18, ти дава по-голямо увеличение, някакво 5 към 1. Имам 2-3 снимки такива направени от начало, нали, да видя как е с обектив и те. То е най-ефтиното макро, което мога да се направи. Един такъв пръстен струва около 5-6 лева от AliExpress. Да, като започнах да снимам, много ме занимаваш. Сега, естествено, трябва да имаш тая макрошина, също ми е правена. Аз съм си я моделирал, нали, един Строгар ми я прави. Нали, не може без това, няма как без една. Да направиш равни стъпки, точно няма да се получат нещата. Просто е престакването. А виждаш ли ги някъде, освен на апарат? Смисъл, имаш ли... Ами виждам на дисплея, само на дисплей, на дисплей мога да си изкарам, че се HDMI някъде на тетавинг, да. Да, ама не безмислено, защото ти като се тръгнеш, вече когато знаеш нещата технически. Да, ти правиш стъпката снимка. Тя като излезе снимката, аз я виждам, нали, какво ми излязло и веднага правя другата и общо взето не е нищо сложно снимането. Най-лесната част е снимането, като цяло. А коя е най-трудната? Най-трудната е да се нагласиш обекта. Нали, как го нагласиш? Ами с карфици, с игли, доста трудно е. Доста пипкаво. Доста пипкаво, после трябва да го чакаш. Общо взето някои обекти, примерно мравки, такива неща, глася по 4-5 часа. Някой път. Не казвам. Сериозно? Да. Случва се по няколко часа. Докато застане в поза, после трябва да я чакаш да изсъхне и общо взето... Как да изсъхне? От какво да изсъхне? Ами те на секундите изсъхват. И става не мърдане, става като препарирана. т.е. чак сега, ти я умъртвяваш, примерно. Да, и глася да се застане в позата, в която искам. И после чакаш да изсъхне. След 24 часа вече махам бално иглите и я премествам на място, за което искам да т.е. ти буквално я препарираш. Да, буквално я препарирам, да. Препарираш я в позата, която ти трябва. Да. И защото ако ги махнеш по-рано иглите, т.е. тя ще се разтвори. Да, някои насекоми, примерно след 20 часа почват да са примерно такива като пчели, стърши, те почват да се вмирисват. Те са като... Трябва по-рано да се снимат. Зависи. Мравките, примерно, могат карат. Почват да миришат така. Да, имат един дъх. Да, все едно се разлагат. И почват да си губят и самата, и фасетите пак почват да почерняват. Общо взето всяко насекомо си има долу-горе срок за снимане.